Здравейте, скъпи драконите, аз съм Рум и сте с моя канал Welcome to my mind. И днес правим поредното фентази ревю и то поредно такова на колелото на времето, а именно на част 5-та Небесният огън. И така, ако сте попаднали на това видео случайно, ще ви дам малко контекст. Колелото на времето на Робърт Джордан е една изключително голяма фентази поредица, която е много популярна и започва според мен да набира все по-голяма популярност поради факта, че се задава сериал на Амазон по нея. Аз съм говорила доста за поредицата преди в канала, имам цели 4 ревюта на първите 4 части и днес си правим петото. Така че, продължавайки нататък, ще бъдете мега-мега сплъгнати. За тези от вас, които знаят за какво ще говоря, имат си представа кой е Робърт Джордан и какво е това колело. Петата част е нещо, за което ще си говорим днес, без много спойлери, защото искам прочито и просто да ви кажа кои неща ми харесаха, а те са по-такива общи и не са свързани с конкретни действия, така че спойлери няма да има. Редно ли да даваме някакви истории, но в тази книга Ранд продължава своето пътешествие с аилците и да опознава малко повече техните обичаи, въпреки че не бих казала, че чак той не толкова много задълбочаваме в тях. Егвин в същото време е доста така странен персонаж в очите на Ранд, защото тя доста се различава вече от него, отдръпва се. Самата тя започва да навлиза все повече в тия сънища и се опитва да направи някакви неща, да намери себе си, да се утвърди като отделен персонаж. Тя вече е много утвърден като персонаж, но тя лично като жена, нали, да не е просто момичето, което има приятел на име Ранд и се съобразява с него чисто от приятелска гледна точка и същото време Ниниф е нали, ментор и тя трябва да се съобрази с нея, обаче някакси нещата така се наредили в живота, че тя вече не може да изпълнява тази роля. Тя трябва да възприеме една друга роля, която е много трудно да промениш отношенията си с хора, с които цял живот си бил и изведнъж ти трябва да се държиш по различен начин, защото вече от теб си изисква да направиш различни неща и ти изискваш от тях различно отношение. Малко е странно това, което се случва с нея. Освен това имаме страшно много от Ниниф и Лейн, които продължават да пътуват из този свят. Всичките пътуват, се не спряха тези хора, никой не се застоя на едно място. Но Ниниф със сигурност е един от главните действащи лица в тази книга и начинът по който тя се опитва да намери контрол и постоянно го губи в тази група, в която пътуват в момента и битката и с Могадин е нещо много интересно. Много интересно. Много интересно. Така, тук в тази част техните взаимоотношения доста се задълбочават. Освен това Ниф си намира ухажор, което е супер странно. Друг нещо, което ще разберем е какво става с Йоан и с Мин. И дали ще успеят да намерят голяма роля, която да играят в следващите събития. И дали Силан ще бъде отново дърпаща конците на важните фигури в апокалипсичната битка. Има едно такова мнение, което върлува и в фентази средите, че поредицата има един такъв период на мега спад и голяма скука, който настъпва след 6-7 книга или нещо е такова там. 6-7, 8, 9 и 10. Айде с май не, ама до 9. Fun fact, аз имам точно до 9 книга поредицата. Там малко е Snooze Fest, но четвърта книга казват много е готина, много интересна, много динамична. Там е, нали, деца вика, по-голямата част от феновете обожават тази книга. Аз също много харесах четвъртата книга и мислих, че това беше, нали, четвъртата книга, сега малко ще почне да спада историята. Мама, не! Петата книга на мен лично ми хареса малко повече, защото и това е една от причините, е главно, че най-следне женските персонажи добиха повече място за изява и глас. Защото в петата книга против всички глави, с две малки изключения, се не много малки, но все пак две изключения. Всички глави са разказани от гледната точка на женските персонажи. Имаме доста от Игвин, имаме доста от Илейн, имаме много от Нини, в което на мен супер много ми хареса. Просто бях... Много ми хареса. Аз харесвам Нини. Не мога да се преборя. Хора, не мога. Нини ми е фаворит. Аз такива персонажи обожавам. Разбирам, защото може би някои хора биха били издразнени на доста голяма част, защото който прави и говори. Обаче на мен много ми хареса. Край. И така, имаме и още някои други женски персонажи, които също разказват истории, най-вече Силан и Мин. И
тяхната част също беше много интересна. И Сюан почва да ми харесва, въпреки че смятам, че е много прилича на Нинив като тип персонаж, но е по... Някак си Джордан успява да ги раздели. А те двете и в поредицата до сега са имали общи сцени и са, въпреки това, стоят доста различно. Не знам. Но и Сюан ми харесва. Мин малко като че ли взима... Абе и тя ми харесва. И тя ми е симпатична. И така, женските персонажи са тук, в небесния огън. И бяха много интересни за четене. Изключенията, за които говорих, също бяха така интересни за четене. Рант е голямото изключение. Рант също има много глави. И така все пак проследяваме какво се случва с него извън впечатленията на Егвин, които малко се различават от тези на Ранд. И проследяваме неговото... Ох, как да кажа... He's going to the dark side! При него има покваряване, сериозно. Виждаме как се променя персонажа. И въпреки че не бих казал, че ме супер много ми харесва, е интересно. Ранд не ми е фаворит, но... Не ме и дразни толкова, колкото ме дразнаше в първите книги. Другия персонаж, който по изключение не е женски, който разказва някой от главите, това е Мат. Който не ме ми харесва. Аз харесвам Мат като персонаж. Усещам, че някакси се загатват в него някакви нови качества и неща, които може би няма да са толкова лицеприятни, защото той си пада доста голям егоист. Нещо, с което аз и преди имах затруднение, защото във втората част, ако не се лъжа, във втората част Мат има една сцена, в която се проявява като голям задник и страшно себичен егоист, което си е тавтология от всякъде, но наистина искам да подсиля ефекта и на мен тогава супер много ме издразни. След което почна малко да се издига в очите в третата книга, може би прекалено много се издигна в очите, моите, че ще бъде персонаж, който на мен ми е супер интересен и аз обичам да чета за такива хора. Тук бих казала, че отново я има тая себичност на моменти. На мен ми е много странно те какво приятелство имат с Ранд, защото сякаш Ранд държи на него повече, отколкото Мат държи на Ранд. Не знам, така изглежда в цялата история, от първата, втората идея сега до петата книга. Много ми се иска малко да се очовечи този Мат бе и да ни се покаже малко повече от него. Той все още е загърнат в голяма мистерия. В пет книги по-късно. Ако сте виждали влоговете, аз имах известно затруднение, но това беше отличен характер, защото просто може би бях в настроение на 2-3 дни, в които много-много не ми се четеше и всичко ми беше скучно и нищо не беше точно интересно. И тая книга беше малко така падна жертва за няколко дена, но след това нещата потръгнаха и аз не се отделях от нея. Просто всяка свободна минута я четах. И ми хареса, как да кажа, ние тук навлизаме пак малко или много, въпреки че не до такава голяма степен, както в предишните книги, в още едно кралство. Интересни неща се случват там, но за момента не мисля, че сме видяли кой знае колко от него. Дано да има малко повече, защото им чувство, че те така малко не набързо го взеха. Това кралство, което ще става въпрос да ни дава нали много. Имаме и малко работа в Андор, което на мен беше интересно. Хареса ми. Да бяхме имали малко повече работа там, може би ще е още по-интересно. Какво става с Перин? Искам да разбера. Защото тая книга нищо за него не се чу. За тише, пред буря ли е, или просто си е за тише. Нещо, което на мен много ме изненада е, че има един момент, доста съществен и доста дълго продължаващ в книгата във времето момент, в който, да не издава много, действието се развива в едно много нетипично място. Нещо, което аз не очаквах. И ми беше супер интересно как Робърт Джордан въобще реши да отида там. Въпреки че когато говорим за нали, тези да търсят танца на листото, те са нали, малко като един катун пътуващи и така голямо шоу, в тази книга имаме реален цирк. Цирк като място на действието доста дълго време. Беше супер странно. Откъде се появи този цирк? Как реши Джордан точно там да ни заведе? Но беше интересно и забавно и освен това там някакси започваха да се случват доста интересни и забавни неща, особено с някои персонажи, което беше голям смях. Цирк хора, в колелото на времето има цирк. Много интересно. Цирка не е нещо, което се появява често в фентези поредиците, така че беше любопитен избор.
финала на книгата, няма как да не го отбележа. Аз не си падам много-много по финалите, честно казано. Въпреки, че на колелото, като че ли всъщност повечето финали са доста добри в моите очи, така задоволително, и този беше малко странен. Аз имам чувство, че имахме като две кулминации. Първата ми хареса, беше изключително напрегната и сякаш имаше големи последици. Втората, която е последва, може би не толкова. Хареса ми начинът, по който бяха групирани героите. Нещо, което не се случва често, е да поразменим малко групите и други герои да си взаимодействат най-сетне, поне малко. Но някак си беше много странно, според мен. Имам чувство, че Джордан във всяка една от книгите се опитва да сблъска Ранд най-вече, с по един или по двама от отстъпниците, и всъщност те са препятствието, което той трябва да бори. Тук, разбира се, той се бори. Той има вземане даване с трима от отстъпниците и финалът е свързан с тях по доста странен начин. Аз си мислих, че може би по-скоро би било обратно. Тоест, първо да настъпи това, което се случи на края, и после това, което се случи малко преди края. Звучи супер странно. Но тук имаше едно нещо, което на мен ме изненада и шокира, и това беше тази първата комбинация, за която ви говоря, в която имаше загуба на един от съществените герои в историята. И аз бях супер, супер изненадана и все още не съм много сигурна дали вярвам, че това наистина е така и че този герой ще си остане умрял или по някакъв начин ще се завърне в историята. На мен ми се вижда малко раничко, да ви кажа честно, да изчезне този герой. Въпреки че като типаш и персонаж, който се появява често в фентазията, разбирам. Много често такива персонажи в някакъв момент просто излизат от сцената, защото трябва да остават място за действие на другите герои. Но аз бях просто изненадана. За мен е прекалено рано този герой да ни напуска. Ще кажете, пето томче, ама от 15-14 сигурно си е, да, рано. Си нали или лъжа? Кой знае? Всички, които са продължили по-нататък с поредицата. И аз смятам да го направя със сигурност. Така че ще ми е много интересно да прочета отдолу в коментарите какви са вашите впечатления за петата книга. Това е едно изключително кратко ревю, знам. Но аз хем искам да се говори много за колелото, защото е поредица, която мисля, че не се дискутира достатъчно в България, трябва. Хем осъзнавам, че правяки ревю на поредна книга в дадена поредица, за която говорят и така или иначе не говорят много и не речетат, нали, какво да кажеш още? Смисъл, малко е трудно с такива големи поредици за всяка книга да има какво да кажеш, нещо уникално. Това, което прави книгата за мен в моите очи доста различна, е тона, който имаше, и то това главно се дължеше на факта, че беше се фокусирала върху женските персонажи до голяма степен. Това е нещо, което е различава от останалите книги по хубав начин. Друго нещо, което аз трябва да отбележа тази книга, е, че на мен много ми хареса историята с Юан. Чисто и просто това е изграждане, което се получава при нея в мястото, което тя се намира. Обществото, което я огражда, е много интересно и на мен там много ми хареса да си седим и се надявам така повече да се заседим там и в следващата книга. Общо заето, това беше Скъпи дракончета. Аз много харесах тази книга, дадах и 4 звезди и с пълна пара сила продължавам нататък с поредицата. Ще ми е интересно вие да напишете отдолу в коментарите вашите впечатления за петата книга, ако сте я чели. И въобще да си говорим повече за колелото на времето, защото е една много, много заслужаваща приказки, дискусии, поредица, и се видим на следващия път.